Здравейте, в това видео искам да направя демонстрация на рецепционист, който работи с изкуствен интелект 24/7 и има за цел да приема всички обаждания, за да не пропуска клиенти. Комплекс Хана, добър ден, аз съм Велислава. С какво мога да ви помогна? Здравейте, бих искал да си резервирам стая при вас. Здравейте, разбира се, с удоволствие ще ви помогна с резервацията. Моля, посочете дати за настаняване и напускане, броя на гостите и типа стая, която предпочитате. Двойна стая или апартамент. Нека да бъде двойна стая с двама човека гости. Датата на настаняване 3 юни. Благодаря. Моля, посочете датите за настаняване и напускане, за да мога да продължа с резервацията. Дата на настаняване 3 юни и дата на напускане 5 юни. Чухте ли ме? Разбрах. Дати за резервация. Настаняване на 3 юни и напускане на 5 юни. Потвърдете, моля, имената на гостите и телефонен номер за потвърждение. Цената за двойна стая е 75 евро на нощувка с закуска. Общата сума ще бъде 150 евро. Резервацията да бъде на името на Геннади Георгиев. Благодаря, Геннади. Потвърдих резервацията за двойна стая от 3 юни до 5 юни. Общата сума е 150 евро. Моля, дайте ми телефонния ви номер за потвърждение. 0895 45 4475. Благодаря, Геннади. Потвърдих резервацията на името Геннади Георгиев за двойна стая от 3 юни до 5 юни. Вашият телефонен номер е 0895 444 475. Ако имате нужда от нещо друго, не се колебайте да се свържете с нас. Желая ви приятен ден. Благодаря. Видяхте как работи. Надявам се да ви допада идеята за такъв тип услуга.